Страшни истории за Roblox, част 15. Съжалявам, че се забавих с тази история, просто графикът ми беше пълен и нямаше време да качвам. Най-харесваният ми коментар под последното видео беше за историята Джон Доу. През 2016 година Джон Доу е хакнал почти всичко в Roblox. Той е хаквал игри, акаунти и групи. Джон Доу се присъединил към една игра, която била създадена от ютубърът Equilex по време на видео. И няколко дни по-късно акаунтът на Equilex бил изтрит. На хората им е направило впечатление как Джон Доу изтрива акаунти само на хора, които са ютубъри. 2 дена по-късно Джон Доу се срещнал с ютубърът Green Cats и те играли заедно, но този акаунт не бил